Янаки са неговата съпруга, Нели и неговите две принцеси Ели и Патрисия! За Янаки чувам да говорите, бил е тарикат, но забравихте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми Нели е до мене винаги, децата ми Ели и Патрисия са умни и добри. Янаки ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, от нищо нямам нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца. Чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравихте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми Нели е до мене винаги, децата ми Ели и Патрисия са умни и добри. Янаки ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, Коли си имам, от нищо нямам нужда в този свят. имам жена, Къща, палат и най-красивите деца.